Здравей! Аз съм Юли и съм тук с теб за водена медитация за поставяне на лични граници. Каня те да затвориш очи, да поемеш бавно въздух и бавно да издишаш. И още веднъж дишай дълбоко и издишай напрежение, стрес, гняв, вина, всяка натрупана критика към себе си или от другите хора към теб. Позволи на тялото си да се отпусне, на раменете да омекнат, на лицето да се освободи. Няма нужда да го стягаш и да правиш нищо. Просто бъди тук. Насочи вниманието си към сърцето и се запитай тихо: как се чувствам наистина? Без да анализираш, без да бягаш. Просто усети. Усещай как се чувствам. Сега си представи ситуация, в която си казала да, но вътре в теб е било не. Виж я ясно. Усети я. Почувствай я. Как се почувства тогава? Какво преглътна? Къде в тялото го усещаш? Остани там за момент. Сега тихо си кажи: аз имам право да кажа не. Моите чувства са важни. Аз съм важна. Аз съм значима. Аз уважавам себе си. И другите ме уважават. Аз обичам себе си такава каквато съм. Аз избирам да кажа не, когато искам да кажа не. И позволи на тези думи да влязат в теб. Усети ги дълбоко в себе си. Представи си, че около теб има светлина, мека, топла, но силна. Това е твоето пространство, твоята енергия, твоята лична граница. И никой няма право да влиза там без твоето позволение. Усети тази граница. Усети силата й. Сега отново върни същата ситуация, но този път виж себе си как казваш спокойно не. Сега не е удобно за мен. Имам нужда от време за себе си. Без вина, без страх, без критика. Само истина. Усети какво е това да избереш себе си. Почувствай свободата, когато го казваш. Свободата, когато се заявяваш. Свободата, когато избираш себе си. Защото там, където казваш не, наистина не го чувстваш и не го усещаш. И ти свободно избираш себе си, казвайки не. Позволи на това усещане да се разлее в цялото ти тяло. Сила, смелост,
спокойствие и увереност. Център. Ти си център на своята вселена. Това вече е част от теб. Кажи си тихо: аз се избирам. Аз поставям граници. Аз уважавам себе си. Аз обичам себе си, такава каквато съм. Аз ценя себе си, моят избор и моите решения. Със смелост и с лекота взимам най-правилните решения за мен, без вина и без страх. Сега бавно поеми дълбоко въздух през носа. Задръж 3 секунди и бавно го издишай. И още веднъж. И още веднъж. Поеми дълбоко въздух и когато си готова, бавно и полека отвори очи.